И така, твой ден продължава с политически разговор в кулоарите. Венко Сабрутев от Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте, господин Сабрутев, радвам се да ви видя. Здравейте. Взимам повод от предишния ми разговор с вашия колега Тошко Йорданов от Има такъв народ. Сериозни критики се чуха от Има такъв народ. А един път като опозиция, втори път като в действителност политически ваши опоненти в 49-я парламент. Упоменавам в 49-я парламент, защото за 50-я може да е друго. Но започвам с тях. Отправят Има такъв народ към вас отговорността за опасността от конституционна криза заради конституционните промени, които позиционират президента в ситуация, в която да избира от определен кръг лица, които пък... По мнение на Има такъв народ, изобщо информацията е такава, избрани са от политически фигури. Тоест, вижда се някаква политическа връзка, която създава опасения дали служебния кабинет и премиер няма да са политически обвързани лица в някакъв смисъл. Голямата новина днес изобщо не е Тошко Йорданов. Ще стигнем и до пътната карта. Знам какво сте внесли. Първо ми отговорете на този въпрос, ще ви помоля. Не бих искал да коментирам некомпетентността на господин Йорданов. Няма възможност за създаване на конституционна криза. Този сценарий не съществува и моля да не отделяме общественото време и внимание в тази посока. Няма как на всяка една лъжа вие да ни карате да излизаме и да трябва да опровъргаваме. Това не е ли за вас всъщност важно? Кое да е важно за нас? Говори се в ефир телевизионен за нещо, което вас ви уличават, хвърлят се някакви атаки. Не е ли важно и за вас да се защитавате и да кажете на избирателите си, че това не е вярно, ако не е вярно? Абсолютно категорично ние заявяваме, че към този момент дори не може да се говори за сценарий, свързан с конституционна криза. Направихме промени в Конституцията, които са изключително ясни. Няма как от към днешна дата, когато виждаме, че тепърва предстои да видим как ще работят тези промени, да се говори за криза. Стига сме плашили хората, стига тези политици, които са в опозиция, плашат хората. Стига то не беше няма да има газ, то не беше цените на тока ще скочат, то сега не е конституционна криза. Тези политици имат за цел едно нещо. Да кажат нещо, което да хване медийното внимание, а не да направят нещо градивно за обществото. Аз задавам един въпрос. Защо господин Тошко Йорданов не вкара един законопроект, който да бъде за обществото, за гражданите? Защо винаги се работи на ниво плашене на хората? Този Аз предлагам да минем към основната тема този на деня. Въпрос, този въпрос задавали ли сте го на Тошко Йорданов? Не, за мен Тошко Йорданов не е тема. За вас е тема, но за мен не е. Господин Сабрутев, цялото ми уважение към вас. Усещам, че разговор върви в посока вие да задавате темите на разговора в този формат, което не е редно, защото журналистите сме ние. Вие трябва да отговаряте на въпроси. И това какви въпроси и теми се позиционират, предварително ви е ясно, че сме в политическа криза с политически атаки и ще ви се задават такива въпроси. Но, за да удовлетворя вашето желание, защото така или иначе това също е тема, да стигнем до това, което важно искате да споделите, то безспорно е важно. Аз имам един друг въпрос към вас по темата, но внесохте проект на решение за временна комисия за изчезналата пътна карта за Турски поток. Заявихте го, внасяте го с колегите ви от Демократична България. Кажете ми, кога разбрахте за тази пътна карта, кога се развихри този скандал и защо сега вкарвате това предложение за временна комисия, не го направихте по-рано? Хайде, стигнахме до вашата тема. Първо бих искал да адресирам това, че ние сме готови да отговорим на всякакви въпроси. Чудесно. Просто по никакъв начин не бих искал да излишно да вдигам тема, която не е тема на деня и да правя известен някакви депутати, които се опитват предизборно да се позиционират в медийното пространство. Моля да правим разлика между реална тема на обществото и тема на един човек, който застанал в един ъгъл. Това е субективно. За вас, като народен представител, темата е друга. За един избирател темата е трета. За мен нека е да ви разкажа. Нека да ви разкажа. Тук говорим за символът на корупцията в България. Говорим за Турски поток. Говорим за похарчени 3 милиарда лева на българските. Точно така. И ви питам, защо сега създавате временна комисия, давате това предложение? Не можеше ли по-рано да го направите? Тази пътна карта се търси от години, ако не се лъжа. От години тази тема е тема на деня. Обаче до момента имахме един голям проблем. И това е, че всъщност пътната карта липсваше. Пуснахме запитване до Министерство на енергетиката дали е там, оказа се, че не е там. Пуснахме запитване, парламентарен въпрос до Министерски съвет, оказа се, че и в Министерски съвет няма. Не е минавал през парламента за ратифициране, дори и службите нямат.
Тази пътна карта излезна само преди един месец от имейлите на руски депутати. И тъй като ние ясно поставихме този въпрос по време на преговорите с ГЕРБ, ние ясно казахме, ние искаме тази тема да излезне, искаме българското общество да разбере какво точно всъщност се е случило, как се е разписал договор за стратегическо развитие на българската газова инфраструктура и този договор липсва в България. Как се изгражда проект за нова газова тръба, която всъщност струва 3 милиарда на български данъкоплатец и няма да се възвърне. Как всъщност тази тръба не просто струва 3 милиарда, ами струва и още 2 милиарда, които ние пропускаме като ползи от транзитни такси от предишната тръба, по която минаваше руския газ. И как тази всъщност нова тръба осигури Русия да започне войната в Украйна. Как предишното управление на хората, които в момента наричат този проект прекрасен, чудесен, ние чухме от господин Борисов, че той е много горд с него. Евроатлантикът е ужасно горд с него. Всъщност, благодарение на този проект, ние ясно трябва да кажем на обществото, трябва да дадем трибуна, това да се чуе, че този проект осъществи възможността Русия да започне войната в Украйна. Защо сега, господин Сабрутев? Разбирам, в тези имейли излязло е, знам скандала, нашите зрители също го знаят. Отново, само че това не е началото на скандала, ми е мисълта. Защо сега? Защо не по-рано? Тази пътна карта като изчезване и като полемика, тя е, пак казвам, от години. Ако знаете точната година, даже я посочете, страх ме е да назовавам година, за да не съм в грешна информация и да подведа моите зрители. Защо сега? Управлявахте дори с ГЕРБ СДС. Вие в момента към тях реферирате за опасения за корупция и за такива нелогични решения, които са взети за изграждането на Турски поток. Нелогични е най-меко казано от всичко, което и вие изброихте. Защо сега и с тази същата мафия, както наричате ГЕРБ СДС, искате да управлявате? Само ще помоля да не ми слагате думи в устата. За кое? Това, което използвате, за мафията квалификации, ли? Които аз не съм използвал. За мафията ли? Ви използвате квалификации, които аз не съм използвал. Моля да не ми ги преписвате. Това, което българското общество трябва да има възможност, е да чуе истината за този проект. Ще се върна на отговора на въпроса защо сега. Както вече споменах, пътната карта изтече в публичното пространство преди един месец. Благодарение на активността на не българските служби, не на българските власти, а на странични лица, ние виждаме пътната карта. Ние виждаме за каква огромна щета става на въпрос. Преждевременно в този един месец какво направихме, за да стигнем конкретния момент днес. Да. Ние направихме, изпратихме тази пътна карта отново до Министерството на енергетиката и поискахме отговор на въпроса. Тя автентична ли е? Изпратихме също запитване до службите. И тъй като получаваме ясни отговори, че отново в България никой не знае какви всъщност договорености за стратегическото развитие на газовата инфраструктура в България ние сме поели. Преждевременно, между другото, питахме и руската страна да ни предоставяте картата. И оттам не получихме отговор. Време е българското общество да разбере защо е станал съучастник и кой е направил българското общество като съучастник в войната между Русия и Украйна. Кой според вас? Прежде управляващите. Които това, са? Това споразумение и след това е изграждането на Турски поток, това скоростно изграждане на трасето, се случва по времето на управлението на ГЕРБ с министър-председател Бойко Борисов и министър на енергетиката Теменужка Петкова. Така, и тук, отново казват, господин Борисов казва, че е ужасно горд с този проект. Всъщност този проект обслужва интересите на Путин. Той не обслужва българските интереси. Като наричате щета тези 3 милиарда лева, кажете ми как определяте тази щета за 3 милиарда лева? Говорите ли някъде там за опасения за корупция? 3 милиарда е стойността на инвестицията, която по наши данни няма да се възвърне. Ще се възвърне след 30-40 години. Допълнителната щета за българската икономика е в размер на още 2 милиарда пропуснати ползи от транзитни такси на съществуващото газово трасе, което реално спира да се използва. А дали има корупция при изграждането, има много ясни сигнали за корупция. Искаме да създадем тази временна комисия, за да разгледаме тези сигнали и по опита от други временни комисии да предадем пълната информация на прокуратурата и на съда, така че
давайки трибуна, да не се окаже, че отново магистратите не виждат никакъв проблем в този корупционен проект. Искаме да дадеме трибуна, искаме запознатите хора да дойдат, да разкажат, да се установят фактите, обстоятелствата и всичкото това нещо да бъде предадено в прокуратурата след това. Зададох ви така въпроса, за да чуя и да разбера за срещу коя моя дума вие казахте, че ви слагам думи в устата. Щом говорите за ясни сигнали за корупция, че ще тръгнете в посока прокуратура и така нататък, очевидно не е заради това, за употребата, вероятно, на думата мафия. Аз цитирам Асен Василев, който каза за Мария Габриел красивото лице на мафията. Нали така беше? Не лъжа тук и не подвеждам зрителите. В момента водите разговор с Венко Сабрутев. Така е. Но това се случи на брифинг с всички съпредседатели на Продължаваме промяната Демократична България. И го казвам не за да ви укорявам или да раздавам някакво правосъдие на вашата риторика или на някой друг от политиците. Госпожо Джоба, ще се наложи да ви прекъсна, защото повече слушам вас, отколкото може би аз говоря. Не, искам да ви попитам. Но... искам да ви попитам вие защо сте на мнение и на позиция, че трябва да управлявате тогава с тези хора, ако имате такива сериозни съмнения, опасения за корупция. Това се опитвам да разбера. Ще ви отговоря директно на въпроса. Да. Няма да се връщам на предишното, което отново е някакво внушение, но ще го пропусна. Ще ви отговоря на въпроса, за да може днес ние да се похвалиме с това, че имаме ръст на доходите, имаме изцяло финансиран здравна система, което означава, че вие като отидете при личния си лекар, никога няма да чуете повече, че няма направления. Имаме рекордна инвестиция в образованието, имаме рекорден ръст на икономиката, брутния вътрешен продукт нарасна наистина чувствително. Имаме рекорден ръст на индекса на индустриално производство. Бизнесът се чувства добре, работи, плаща си данъците. Имаме свръхсъбираемост и си позволяваме политики, които са свързани с това да повишиме качеството на живот на хората. Както виждате, по време на 9-месечното управление ние бяхме водещата политическа сила. И днеска ние имаме възможност да се похвалиме с това, че сме на вратата на еврозоната и частично в Шенген, благодарение на Продължаваме промяната Демократична България. Ясно с този турски поток искаме да покажем всъщност коя е евроатлантическата партия. Защото едно е в публичното пространство да излизаме, ние политиците казваме, ние сме евроатлантици, друго е с действията си. Когато си осигурил интереса на Путин, не те прави евроатлантик. Когато си подарил кучеца на Путин, също не те прави евроатлантик, извинявайте. Правите евроатлантик, когато мислиш за евроатлантическото бъдеще на България. Когато мислиш за еврозона, когато мислиш за Шенген, когато мислиш за покачване на качеството на живот в България. И в този смисъл, приключихте ли с некоалиционното си партньорство с ГЕРБ? Простичък е въпроса, наистина. Не мога да гледам в бъдещето. Ще видим на изборите как ще се подреди избирателния вод. Но това не ни пречи ние, когато имаме съмнение за корупция, да създаваме временни комисии и да вадим истината на хората. Тези опасения за корупция, по темата пътна карта, турски поток и всичко, което ни разказахте наистина до момента, няма да ви попречи евентуално да се конфигурирате отново с ГЕРБ по други политики. Няма да се подвломиме, да направим временна комисия, за да установим фактите и обстоятелствата и да ги предадем на прокуратурата. Добре, благодаря ви, господин Сабрутев, за този разговор. Продължаваме да следим какво ще се случи с тази временна комисия. Искрено се надявам наистина да стане ясно какво точно се е случило, защо толкова време тази пътна карта липсваше. Изведнъж се появи от някакви имейли и всъщност се тръгва в посока вече на временна комисия в парламента и на прокуратура. Да видим докъде ще стигне цялата тази сага. Заслужава наистина и българския гражданин да разбере какво точно се е случило. Благодаря ви още веднъж. И хората, които са направили тази корупция, заслужават да получат заслуженото си. Вярвате ли, че е работеща към днешна дата правораздавателната ни система в този смисъл? Твърдо не. Затова работиме към съдебна реформа. Затова инициирахме промените в Конституцията. Затова пишеме законодателство, свързано с това правораздаването в България да заработи така, както българските граждани очакват. Предсрочните избори ще стопират ли този процес поне за известно време? Как ви се струва? Ще видим как ще се отразят, но българското законодателство в голямата си част се създава от Министерски съвет. Тук много зависи дали служебният кабинет ще продължи да работи в тази посока или ще отклони посоката на развитие на България, както правяха двата служебни кабинета на президента Радев.
Добре. Благодаря ви, господин Сабрутев. Ще ви очаквам отново в нашия ефир. Венко Сабрутев от Продължаваме промяната Демократична България в ефира на Твоя ден. Сега разбирам от колегите, че всъщност ГЕРБ са имали така скоростна реакция и са дали нарочна трибуна, трибунка, както наричаме ние такива изявления в кулоарите на парламента, пред всички медии по темата за Турски поток и тези 3 милиарда лева, които Продължаваме промяната Демократична България визират като щета за България и създават временна комисия, т.е. не я създават, предлагат създаването на временна комисия, нещо, което ще мине през гласуване в пленарната зала. Да чуем. Уважаеми колеги, добър ден. Темата на нашия брифинг е свързана с това, което преди малко ППДБ казаха във връзка с проекта Балкански поток. Но те го наричат Турски поток, неизвестно защо. Ако имат намерение да правят разследвания на Турски поток, трябва да се обърнат към съответните органи в Република Турция, да изискат каквото им е необходимо и е крайно време да се научат, че този проект се нарича Балкански поток. Аз няма да се спирам върху това как е реализиран този проект, какви са ползите от него, за това, защото многократно съм имала възможност да и аз и моите колеги да споделим това с вас. Тук искам да кажа, че това, което чухме преди малко, не мога да определя по никакъв друг начин, освен като едни жалки братвежи на едни безсилни хора. Винаги, когато няма какво да кажа, те започват да говорят за Балкански поток. Лъжа е категорично, че темата Балкански поток е присъствала в преговорите между нас. Тази тема буквално беше поставена в последния ден, когато стана ясно, че всичко свързано с преговорите се проваля. Тогава те един вид като заплаха спрямо нас решиха, че ще поставят темата, свързана с създаване на анкетна комисия във връзка с този проект. От наша страна беше много ясно заявено, че ние притеснения и към онзи момент, и към днешна дата нямаме. Могат да назначават и да създават колкото искат временни комисии. Надявам се в рамките на тези временни комисии те да могат да научат нещо за това как се реализира такъв тип инфраструктурни проекти и как човек трябва, когато е на такъв пост, трябва да се бори за интересите на своята страна. Искам да изясним още едно нещо. Кога Продължаваме промяната и Демократична България са искрени? Дали тогава, когато по искане на Асен Василев гласувахме таксата от 20 лева на мегаватт час за проекта Балкански поток и в проекта на бюджета бяха предвидени 2 милиарда и 400 милиона като приходи от този проект? Тогава Балкански поток беше прекрасен проект. Или са искрени днес, когато обясняват колко лош е този проект и как трябва временна комисия да разследва всичко това, което се е случило около него. Комисията, която те предлагат да бъде създадена, мога да кажа, че е така един добър повод, ако ще се замеряме с комисии, да предложим създаването на комисия, временна комисия, която да разследва всички факти и обстоятелства, свързани с изнесеното от журналиста Христо Грозев пред Свободна Европа, всички твърдения, свързани с това, че по време на управлението на Кирил Петков е имало корупция в България. Тази тема се разследва в Украина, че имало корупция при износа на оръжие. Мисля, че това е една добра тема за създаване на временна комисия, която ще така сложи на преден план наистина всички тези притеснителни факти и обстоятелства, които журналистът Христо Грозев изнесе в своето интервю. На последно място бих искала да кажа, че в края на управлението на правителството на Кирил Петков през 2022 година, буквално в последните дни, те имаха възможност и направиха обширно. Сега, уважаеми зрители, давам си сметка, че вероятно трудно ще се ориентирате в ситуацията. Затова цялото изявление и на Продължаваме промяната Демократична България, и на ГЕРБ СДС обобщено в новините, в репортаж за всичко това, в което така ППДБ изразяват опасения за пропуснати ползи и ще за България по отношение на така наречения от тях Турски поток. Казвам така наречен, защото чухте Теменушка Петкова, пък има своя критика, че не било Турски поток, а Балкански поток. И разбира се, отговора на ГЕРБ СДС за тази пътна карта, която се появи след толкова време в една имейл кореспонденция.